Așa. Ho, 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 ho. Достига 10 точки за оркестра, 20 точки за оркестра и 10 за камерата. Какво може на барабаните оригинално? Йоша Венско Рико Поктопора, даме господа! Най-добрия! Штак! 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 Цак! Цак! Хайде, хайде, хайде! Също така, за двамата братя, много специално за Попи и за Слави. Нека да са живи и здрави, за двамата братя. Хайде, де, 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 хайде!